Ей, хвоста, хора, в това ново видео ще влизаме в изоставената резиденция в Бояна на Тодор Живков, в която се носят много легенди. И ето това е тя. На пръв поглед изглеждаше много малка, но не е. Има ли някой? О, гледката е уникална, е там. Буквално бяхме в нищото извън изоставената сграда, затова се моляхме да няма кошари или ненормалници, защото вече са ни гонили и знаем какво е. Той тогава бяхме в нищото сграда, макар и. Ако искате, мога да сложа линк в описанието с видеото, където ни подгони ненормалник в изоставената сграда. Защото тогава беше доста по-напечено и си остана травма. Реших да снимам този вход, защото приличаше малко като бункер или като някаква катакомба. И тук се бяхме разделили по двойки и играехме на криеница в изоставената сграда. Беше доста яко, въпреки че първоначално не исках, защото непознато място, да не пропаднем някъде и да. Тук си вървя и с нощчето за безопасност. Аз имам пеперутка, но тогава я бях затрила по това време. За щастие вече я намерих. Охо! Тук пак се разделихме и пак играем на криеница с главния коридор. Като видите е тази релефна стена, да знаете, че става дума за резиденцията. В други видеа, ако го видите, защото при мен го видях и се сетих веднага. Отиваме. Маля, видях някаква кацянка, ама не искам да се връщам назад. С нещо видях с периферното зрение, но не. Няма се филмираме. Ого. Ами хора, ми се хвали да не е на voice-over, но както видяхте, говоря всякакви глупости и еднообразни неща, за това повечето ще бъде на voice-over. Просто говоря и нещата, които казвам в оригинала, не струват. Да, това е гледката от втория етаж, мисля. Аз няма да играя. Кой не иска да играе? Мен ме стах да играя. Значи ти ще търсиш с мен. Ние си сме по двойки. Не останете да търсиш с мен. Не сме ли на четен брой? Ние ще сме, вие ще сте. Да, за това. Брат. Ти си пуснеш ми. Ами хора, аз после си се съгласих да играя. Това беше преди криеницата, но се съгласих да играя, защото аз си бях планирала да седа на долния етаж, да обикалям по-скоро на долния етаж и когато ако се появи някаква опасност, бягам и офеквам и това. И ето това беше стаята, от която криеницата можеше да започне. И се разделихме по двойки и само един човек търсеше, което беше доста стресиращо. Добре, че не бях аз. Защото това не е обикновена криеница, а това е криеница в огромна изоставена сграда, в която за първи път идваш. Може да има някакви дупки, като изключим потенциалната възможност да има клошари и това си е фактор. Затова тук не е препоръчително да се тича, да се скача и всякакви такива по-резки движения, защото виждате през какви места се минава. И човек трябва да се оглежда за всякакви опасности. Няма нищо. Тук никой не е ходил по принцип, тъй че няма да ни намерят. По тези стълби открихме кухнята, мисля, която беше на долния етаж и решихме за малко да се крием в нея, защото никой не беше ходил, а изглеждаше най-безопасно от цялата изоставена сграда, защото беше на първи етаж, близо сме до изхода, а и най-приветливо изглеждаше, с изключение на тази част. Не ми се струва удачно да хода натам. И тук буквално сме някъде из многото изходи на сградата. Вижте какви дупки има, за това не е добра идея да тичате. Особено пък ако сте сами. Въпреки че не знам сам човек кой би влязъл тук, освен ако е клошар, примерно. Аз не отговарям за пияни. И хора, да ви покажа черешката на тортата, басейна на резиденцията. Дори не знаех, че има. Но да, това е басейна. Много приветливо изглеждаше самата стая там. Криеницата продължи и навън, като реших да снимам малко по-така естетически кадри с залеза, което ми напомняше, че вече трябваше да се махаме. Тук е много хлъзгаво, внимайте. Не става. Аз мисля да прекратя този влог, защото наистина нямам батерия и не знам как се прибера. Ами да, хора, надявам се влогът да ви е харесал, защото и говора ми се прецака, че ми падна батерията тогава. От мене ти чао!